Аз трябваше да обикалям, работното ми време почваше в 7 и нещо сутринта. Първо минавам през Свободата и трябва да дегустирам, да пробвам тая шкембе чорба. Първо се почваш там, хората ходиха и закусваха. Топла, гореща шкембе чорба беше най-добрата в целия град. И аз първо трябва да мина при шкембе чорбата, да видя добре ли е. Добре, ако не е добре, имат ли достатъчно време да приготвят, докато дойдат клиентите? Просто да се подобри. Но те там работиха такива хубави, такива стари кучета професионалисти, които нямаха нужда от контрол. Те си знаеха перфектната шкембе чорба. Случва ли се понякога пък нещо да не ви хареса и да трябва наново? Да. И не ви ли се сърдеха? Малко. Лютеницата им подобрих, сложих моркови вътре, те и лютеница правиха. Защото си представям следната